Здравейте хора, добре дошли в едно ново видео, където днес ще играем отново Stumble Guys епизод 2. Да, както видяхте в края на първи епизод, нали, бях написал след продължение, така се обработвам видеята и го написах, защото ще правя втора част, защото забравих да го спомена даже във видео, но сега няма да губим време, нека да започваме. Айде и да видим мода. Кой ще е? По-бързо само го заредя. Добре. Най-добре. Само ми се падат някакви модове, дек сме ги играли в първи епизод и не знам вече. Хора, пишат долу в коментарите дали искате да играе вълна. Моля, още път смей да ме пукнеш. Само още път смей. Ама и вълна, хора, малко е страшна игра и примерно не я препоръчвам за деца, примерно, които ги е страх от страшните игри, така че може да играя, но точно не мога да кажа. И просто ще пусна гласуване дали искате да играе вълна. Мале, ще оставя, от съм толкова слаб. Айде победа. И добре. Е, така се случва, аз като съм пред финиша и не побеждавам. Е, това се случва са. Да. Айде, бе. Хора, между другото, игра на мода, който може да се спечелят коронки. Тилфал. Добре, хай по-бързо от Тилфал. Опа. Не трябваше да се свърдам така. Не! Малко по-нагоре на успех ли бе? Не, тия ще ме бият, но... Тук съм загуба. Добре. Хора, между другото да знаят, че на 50 абонати може да стримва. Така че трябва да ги достигнем, така че се абонирайте. Напълно безплатно е, просто кликате едно бутонче subscribe и към банката, за да не изпускате нито едно видео. Не е толкова сложно, буфа е много лесно. И става за минимум 3 секунди буфа. Хоп. Не. Стига с тия снежни топки. Дек само се фърлят от кой знае дека. А така, давай. Не! Добре, но чу се узнах паса. Айс! Ай, още един път да се лозна. Добре, за малко беше пак. Победа! 45 секунди 90 стотни. Така. Добре. Айде. Добре, дай стига вече един същи мап. На хората вече и писма само да гледат един същи мод. Ебати играта. Не! Как го направиш по това? О, хора, видяхте ли го това на кадър?
Давай, давай, да. Сега вече тук ще победа. Да, дай се завърта 60 пъти, не може ли? Давай, да направим предно салто са. А вие с хулелоки направим? Ай. Се летна там. О, майко. Айде, да. Стига, вече писна. Само не... Браво, бе! Победих хора последен. Важното е, че пак победих и... Не съм загубил. Добре, този мод сме го играли за последно в първи епизод, ама във втори не сме. Само един път го играхме този мод, може да се повтори 2 пъти, ама не 100 000 пъти като другия с водата. Ама, всяко е казал, че трябва да дигне на 100 метра. Да, тук е един човек да победи, който ще съм аз. Най-вероятно няма да съм аз. Не! Това ще напрости, ако го направих. Моля, ако не. Айде, що става? Създателите на Stumble Guys малко си оправят бървата игра, ако не, вече няма снимания. Нервно се вече от Stumble Guys. Всеки момент ги ми изпише, хопа, и вече не съм тук. Не. Ама чакай, то по-напред става пък. Да, елиминейте, точно с качането ми. Ай, стига, бе. Да, правилната е, браво. Ай, сега тази коронка, ако искаш да изяй. Ай, чао. Сега ще играем на друг мод. Ще се нагласа аз мод. Така, този мод не съм го играл никога. През последните 5 месеца може да съм го играл. Ама не си спомням. Айде. Той без това майче лесен, труден начин. Пише ми ли, това значи, че мода е невъзможен. Така. Не! Нещо трябваше да ме изпратише чак там. Добре, да, стига вече ми изпраща на Марс. Ма защо? Това е причината да ме изпратиш на Марс. Не бе! Биото ще се казва, не мога да победа. Айде. Какво? Така да го мина. Абе, тази сушилня, каква е тази сушилня? Ти сериозно ли ме изпратиш тук? Сега, ако не ме поставя просто горе, не знам. Да. Зад мен шо има? Нищо. Хора, това ще бъде видеото от мен, сигурно вече, защото ми писна. Създателите на Stumble Guys, кой си оправят играта, кой верва. Така, приятели, това беше видеото от мен. Сега верно, това е видеото от мен. Вече надявам се да ви е харесало. Ако е така, може да оставите по един можете лайк, да се абонирате за канала с камбанка и по този начин подкрепяте канала и помагате да се развива канала общо. Да.
Уж мая да се развива канала. А не помагате само да губа.